Добре дошли отново в нашата работилница. Започва поредния ден от пълното преобразяване на занамереното помещение в чисто и модерно място за търговия. А ето какво направихме до тук. Търговски обект не може да няма санитарен възел, иначе няма разрешение за работа. И ето ги сега момчетата тук. Започват. Работата започва с изграждането на санитарен възел. Ще се изкъртат с картач плочките, всичките ще ги свалим от стените. След това ще нарежеме каналите, за да може да вкараме полипропилена. Стената. Трябва да помислим за пода, за да му сложим изолация. За измазването на стената ще ни трябва бъркалка за сместа, с която ще мажеме стената. За изграждането на тухлената на стената от итонг ще ни трябва, имаме подходящо лепило, което е като полиуретанова което пяна. Аз вчера забърках. Не, нищо общо няма. Не ли също? Не, човек. Просто не си цапаш дори ръцете с флакончето. Точно това искам, да не си цапам ръцете. Следва да направим една хидроизолация на пода, върху който си стъпил. Стига, не толкова надолго. Така, дай, на къси разстояние, Да използваме един комплект имаме, който е готов за работа за майстори като тебе. Улеснението е уникално. На тези отвори да ги запълниме. Стигнахме до момента, в който ще полагаме плочките вече, така ли? Да, точно така. С това пристягане се получава еднаквост и една равнинност на събирането на четирите ъгъла на всяка една плочка. Дупчи за дюбелите. Ще довършим лепенето на теракота по пода. Ще изградим цялата стена догоре. Ще я шпакловаме и нея. След това ще я шлайфваме с един така наречен жираф. Да довършим ламината първо. Завършиме паркета, да почваме да бладисваме, така ли? Какво ще ми дадете? Четка, валяче малко? Преди четката и валяка аз съм приготвил едно защитно фолио от ново поколение. До тук имаме 3 защитни продукта. За пода, за вратите и за отсичане на ъглите. Като се знам какъв майстор съм, разбирам ги колегите, че обезопасиха цялото помещение.
Не им се сърдя. Ама въобще. Ама дайте все пак и нещо, с което да работя. Полиакрилен валяк, който е подходящ, косъмо подходящ за намазване на грапави повърхности, ваничка, в която да сипваме боята и след като облепим вратата, сме готови да боядисваме. Това е само един от огромното разнообразие валяци. Много удобен за нанасене на боя върху гладки и, забележете, грапави повърхности. Слага го във ваничката и това е работа за мен. Кой ще го поставя? Майстор ми. Ако искаш ти. Ще пробвам аз, добре. И четка за отсичане имаме, която е с косъм за акрилна боя. Специално този модел е много практичен. Дълъг косъм и виждаш тук как е изтънена. Много добре става отсичането. Сега ще се убеди сам да видиш как добре става. Четката си има корпус от нереждаема стомана и синтетични влакна, които са идеални за акрилни бои. Това е първата ми стена. Пожелайте ми успех! Започвам! Обаче преди това трябва стената да се отсече. Това е нареченото отсичане. Долу, отстрани покрай вратата и горе на тавана. Личи си, че аз съм майстора. Как добре ме познават колегите. Подложили са ми защитно покритие, направено от мек, нетакан текстил и полиетилен. Мога да накапвам боя, масла, кафе да разливам, мога и чукове да хвърлям, подът ще остане здрав и сух. Сега, когато се отсекли сме стената и започваме да я бодисваме. С тази цел Ползваме дръжката. Удължителя, глобяваме. Нека само да вметна нещо важно. Притиснете здраво на крайника на дръжката към валяк. Иначе рискувате валяка да падне в боята и ще ви се отчете да боядисвате. Повярвайте ми. Сипваме боята. Дай ми четката. Така. Сега започваме важната част. Гледайте внимателно техниката на майстор Миро. Как да взимате достатъчно боя, но не прекалено. Топиш Постепенно. постепенно. Ако мечето ви е ново, каквото е нашето, то ще попива по-малко боя в началото. Виждаш сега как е отсечено отстрани, за да не опира валяка в другата страна. За това се отсича. Заповядай, пробвай. Нека силата бъде с мен и с всеки един от вас, който за пръв път ще боядисва стена по този начин. Ето какви грешки направих аз. Първо започнах да махам и поставям валяка както ми дойде. Трябва да отдръпваш валяка от стената. Държиш го винаги на стената и си го раздвижваш. Второ, не го плъзгах равномерно и така боята не се разнасяше добре. Виждаш лявата страна на валяка как ти е непълноценен. Затова трябва да се стремиш да го движиш точно така. Равномерно по цялата ширина. Имаш четки, давай надясно. Свършихме с боядисването на стената, сега започваме да работим с перфоратора. Майстор Миро, с какво започваме? Поставяме перваза. За тази цел, виждаш, има дупки предварително.
Перфоратори с мощност от 650 и 800 вата, сила на удара до 3 джаула, имат си SDS плюс захват. Много са удобни, гледайте само в каква поза сме застанали, за да пробием дупки в первазите и пак не се получава. И един съвет от майстор Миро. Иво, поставихме перваза с Миро. Както виждаш, сега ни остава с теб да направим, да поставим и контактите. Добре, ние имаме подходящи контакти. Ще ги сложим с високоволтови отвъртки, които издържат на високо напрежение до 1000 волта. Различна дебелина, това е нашата подходяща отвъртка. Това се слага така заедно. Ами да, това вече, контакта вече се монтира в розетката. Поставяме гривната, поставяме капака. Внимателно наместваме, не наобратно вече, с надписа с буквите надолу и с винта, който се затяга с отверката на видно. И по този начин много лесно се случва монтаж. Да. Когато човек работи, ето, вече е достатъчно здрав. След това се прибира си ги, за да ги съхраняваш. И така редиме контактите. С тези отвъртки редим не само контактите, но и ключовете за лампите. Имам си 7 броя отвъртки с различен размер. Направени са от високо въглеродна индустриална стомана. Сигурни са и защитени. Все пак с ток работим. Металната част е магнетизирана, за да не гоним винчетата по пода. И след това капака. Се защраква, цък, лампата, цък, гасиме. О, нещо ново. Интересен, да, абсолютно пластмасов, има осветление и е като термометър дигитален за мерене на температура. Показва. На фазата писка, на нулата не писка. Пъха смело в дупката. Това е безконтактен фазомер. Той е за професионална работа. Има ярко LED осветление. Смело. И не само светлинна, но и звукова индикация. В момента проверявам дали има напрежение в контакта. Но той става за фасунги, кружки и кабели. А този уред може да проследява и кабели. Ето тук на кабела можеш да пипнеш. Проследява и кабела. Където има скъсан кабел, спира. Така. По този начин, когато спре звука, открива скъсаните кабели. Хари, Иво, стигнахме и до така наречената от нас мелачка, иначе се води помпена станция за отпадъчните води. Да. Това е помпа, която изхвърля отпадъците от тоалетната чиния вътре. Всичко каквото има вътре мелачка, която става заедно с водата от тоалетната чиния, става на една вода-боза. Основното е, че тя може да седи под канала, защото прави налягане и да го качи, когато канала на височина, доста голяма височина, над метър може да, когато има денивелация на канала и няма. Това е нейната основна функция и втората основна функция е да направи всичко, да го надроби и да стане на каша като боза каша. Става съм я виждал заедно с водата и изпомпва и винаги се слага, може да се сложи и на самата тоалетна, може и отстрани от тоалетната да се сложи. Може да се сложи в шкаф, стена, сутерен, таван, пристройка. Има вградена обратна клапа и филтър с активен въглен на вентилационния отвор. Гаранция, че няма да усетите неприятни миризми. Трябва ви само ток и вода. И помпената станция за битови отпадна вода ще ви служи вярно и безшумно. Особено ако ви го монтира борката. Иво, къде си?
Какво ще слагаме тук? Къде отиде бе? Търсиш ли ме? Търсите, нали казваш, ще слагаме някакъв стелаж? Тук съм приготвил един поцинкован стелаж. Да. Какви размери е Ще стелаж? ми помогнеш бързичко да го сглобиме. 185 см е висок, с 4 рафта. Всеки един рафт издържа 65 кг. Стелажът е подцинкован и най-важното е, че е с безболтова връзка с така наречената клик система се монтира. Обърни го, ако обичаш краката да са в една посока. Сега правим коце, аз държа два крака, ти държиш два крака и Иво слага вече закопчава полици. Може да си вземете страхотни стелажи. Бързо се монтират и много могат да носят. Има всякакви размери. Пасват както на малък офис, така и на просторен склад. Сега ще ви направим показно колко бързо и лесно се монтира един стелаж. Това е готово. Така, дай да сложим и сега и друг крак. Само с помощта на гумен чук и здрави ръце. Така че, ако имате магазин, офис, склад и страхотна идея как искате да изглежда, за монтажа не се грижете. Ние имаме чевръсти специалисти, които могат да реализират всеки ваш проект. Пък и да добавят по нещо. Дигаме. Още дигаме. Дига и ги дръж успоредни, така това е цялата. И от тук нататък стелажа сам се изглобил вече. Добре. И готово. Той си личи вече как е става. Аз трябва да слеза още едно надолу. Да, ще следваш още едно. Това не го виждам. Ще ви пазя. Ей, чакай си пазя да сте учи. Сега можем да сложим пластмасови контейнери, така наречени, с различна големина. Ето от най-малки. Вече те влизат един в друг, могат да се подреждат. Момчета, това беше на финалната права сме на... Тоест завършихме вече готовия проект. Ремонт на офис, изцяло наново. Помните тук какво беше? Как къртихме стената, как варихме тръбите, как копахме тунелите, как дишах прахоляка. Помните, нали? Помня, бе, как.
лампата, цък, гасиме. И вижте сега какво представлява вече завършения ремонт. С паркет, с Освежен, направен, с нови боя. контакти, с осветление. Ивчо, нещо да кажеш, харесва ли ти? Радвам се, че стана така. Сравнително лесно. С изцяло нов санитарен възел. Да. Да отговаря на търговския закон. Отговаря на търговския То нямаше търговско санитарен заведение. възел, само да кажем. То нямаше само никакъв една санитарен липа, възел. така, Значи, сега има туалетна, така че всичко е необходимо направено. Предстои ни сега само да го заведем с малко повече стилажи, да получим готовата стокова продукция. И да чакаме клиенти. И да се надяваме да магазинът продаваме, да е пълен да с си продаваме нашите си инструменти, Естествено. с които сме работили. Фери, казахме. освен отстъпки да му даваш на котство. Разбира се, без отстъпки въобще някаква такава златна карта трябва да ми дадеш. Не знам дали ще получа златна карта, но знам, че проектът беше предизвикателство, което се превърна в удоволствие заради точните инструменти и страхотния екип. Замислили сме още идеи, така че очаквайте ни скоро. Добро утро, България! Няма и 9 часа, обаче съм сам на обекта. Виждате, тези тухли чакат мен. Няма да се преместя само с поглед. Затова почвам малко по малко да отвърлям работа, пък да нося сета да ми донесат едно кафе.